Част от присъстващите на днешния протест, организиран от коалиция "Природа за хората и регионите" в защита на Закона за горите, са били целенасочено организирани. Някои от тях признаха, че са пристигнали в столицата с организиран автобусен превоз. Билетите са били платени от общината в Сапарева баня. Ще ви попитаме нещо. Вие от протеста ли сте? А бяхте ли на протеста? Само тук служи една лента. Извинявайте, вие бяхте ли на протеста? Да. А защо присъствахте на него? Защо? Обяснете защо бяхте на протеста. Искаме гората да работи. Да работи гората. Да има работа. Да имаме писти, да има работа. Каква работа да има на гората? Писти да има и да има работа. А вие откъде сте? От Сапарева баня сме. Как дойдохте до тук? С автобуси. А сами ли си платихте билета? Не. Кой ви плати билета? От общината ни е пуснат автобуси. От общината в Сапарева баня? Да. Колко човека бяхте в този автобус? 50 души. Имаме 10 автобуса по 50. 10 автобуса по 50. Всичките са платени от общината? Да. Предполагаме, да. Вие запознати ли сте с закона? Не.